Здравейте! Ако сте гледали първия епизод на Секс Лавче за първия секс, надявам се, вече знаете основите и вече може да се съвлечем. Шегувам се. Ще говоря за самочувствието и голотата, защото някои хора, колкото и да се правят на готини, се притесняват. И това е окей. Добре, имате си гадже, някой готин или готина, имате си доверие и двамата сте печени и ще правите секс. Добре и да не ви е гадже, поне да не е първия срещнат. Стигате до момента с събличането и лампите загасват. Ама разбира се, какви са тези голотии? Никога, ама никога не се събличайте. Аз, например, имам един доста привлекателен халат, който обличам само в специални случаи. И всичките ми котки много го харесват. Събличане, обличане става много сложно. Сега, ако много държиш, ще се съблека. Ама лятото доста дюнари хапнах на слънчака, така че по-добре на тъмно. Хора, ако някой иска да прави секс с вас, то това значи, че ви намира за супер яки. Всеки има неща, които иска да промени в себе си. Дали са малко повече мазнинки в коремчето, формата на носа или родилния белег, който изглежда като нещо от сорта на дракон, но все пак не е достатъчен, за да те помислят за супергерой. Важно е да знаете, че човека отсреща също има някакви недостатъци, за които се притеснява и не иска да показва. А колкото повече притеснение, толкова по-некомфортно и неприятно става самото изживяване. Знаете ли, че нищо не е по-секси от самочувствието и да си уверен в себе си? Естествено, самочувствие няма как да постигнете, ако лежите на дивана и ядете пица и шоколад. Когато имате възможност вкъщи насаме, събличайте се, опознавайте тялото си. То си е ваше и ако вие не го харесвате, няма как да искате някой друг да го харесва. Движете се повече, дори 10-15 минути упражнения на ден са полезни. Тичайте в парка, яжте хубава храна, грижете се за себе си. Ако вие се обичате, уважавате и харесвате, и другите ще го правят. Аз и диети, няма шанс. Просто си купувам няколко размера по-малки дрежки, повече грим и то като съм си на тъмно. Супер! Естествено и това е вариант, но все пак удоволствието е много по-голямо, когато няма притеснение. Наскоро чух, че естественото е застрашен вид. И то си е така. Изкуствени цици, дупета, коси, ногти. Социалните медии постоянно ни заливат с снимки и видеа с напомпани батки и силиконови какички. Но не забравяйте, че вече има всякакви програмки, с които да си направиш перфектен грим и коса, по-малка талия и дупе, по-дълги крака, големи гърди и дори плочки на корема. Глупости! Не лъжи, не знам за какво говориш. Аз изглеждам така по принцип. Напълно естествено съм. Не знам за какви филтри и фотошоп апликации говориш. Не се сравнявайте с моделите от кориците. Не сравнявайте нито себе си, нито партньорите си. Зад тези снимки има екипи, гримьори, фризьори, фитнес инструктори и най-вече хора, боравещи с фотошоп. Не се притеснявайте от голотата, грижете се за тялото си и го опознавайте. Дебели, слаби, високи, ниски, с малки гърди или големи дупета. Всеки човек е уникален. Приемете недостатъците, защото абсолютно всички имат някакви. Това беше Секс Лавчето за днес. Надявам се да съм била полезна за вас. Ако имате някакви коментари, пишете ги отдолу. Харесвайте, споделяйте и коментирайте и очаквайте следващата седмица ново видео. Чао!